Добър ден, уважаеми зрители! Добре дошли в Бургас на стадион Лазур, едно позабравено футболно място, което е носило много емоции в последните години през новия век, а и преди това. Сега обаче приема двубой от 16-ти на финалите на Сезам Купа на България между Черноморец Бургас от Югоизточната трета лига и Първодивизионния Локомотив. А както виждате, атмосферата наистина е футболна, празнична за домакинските привърженици. Освен традиционното излизане на терена с мълчугани от школата, добра инициатива от домакините е именно капитаните на двата тима Живко Петков и Кристиан Томов да бъдат съпътствани от най-добрия приятел на човека, а именно от две кучета от местния приют. Това, разбира се, извън чисто футболните действия, които обещават да бъдат много интересни. Петър Кузев, главен арбитър на срещата, подпомаган от Даниел Ников и Никифор Велков. Четвърти арбитър ще бъде Станимир Тодоров. Както знаете, в тази фаза на турнира системата ВАР не е налична, така че съдиите имат важната задача да отсъждат правилно и коректно. Ангел Стойков избира следните 11 за Черноморец. На вратата Димитър Тодоров, в защита Георги Господинов, Петър Генчев, Мариан Димитров и Георги Маджаров. В средата на терена Павел Георгиев и Олексей Геовани. Хирет Хюсин ще бъде в ролята на офанзивен полузащитник по крилата. Станислав Маламов и Емануил Манев, а на върха на нападението с номер 9 и капитанската лента голмайстора на кулите. Именно Живко Петков, изключително опитно, можем дори да използваме и клишето, да кажем атомно нападение за домакините в днешната среща. Ще се опита да изненада отборът на Локомотив Пловдив. Ето ги избраниците на Димитър Палазов и Христо Златински. Кристиан Томов е на вратата и с капитанската лента. Кристиан Пешов отдясно, Милош Петрович отляво се завръща в състава. Тодор Павлов и Хорхе Сегура в средата на защитата. Христо Иванов, Ивайло Иванов и Йохан Зи пък са в сърцето на полузащитата. По фланговете Владимир Медвед и Марсилио, на върха на нападението в черно и бяло е Хуан Переа. Цели 7 промени, които прави тандема, който поне към момента е начело на смърфовете, а именно Палазов и Златински, в сравнение с последния двобой на отбора, именно гостуването отново близо край морето, но тогава на Спартак Варна, гостуване, което беше загубено. И със сигурност сега всички фенове, футболисти и водещи фигури в Локомотив искат да се завърнат обратно на победния път. Амбициите обаче и в домакинския лагер са много сериозни. Вече предвождани от над година и половина от Ангел Стойков, преминали през професионалното ни второ ниво, за да се завърнат нещастно обратно в трета лига. Сега обаче, опитвайки се да изградят нещо по-трайно, нещо по-успешно като футболен проект, отборът на Черноморец Бургас вече взе един скалп не от елита, но от втора лига. А именно тима на Етър беше победен, така че предпоставките за още по-голяма изненада са налице. Начало на двобоя. Аз съм Никола Крънчев и ще бъда ваша компания в следващите 90, а при организационни проблеми в хода на последното десетилетие и все пак по пътя си към днешния двобой Черноморец срещна именно големия опонент Нефтохимик, но след малко за тази емоционална среща Медвед. Добре преодолява опонент. Подаване на Медвед, изключително добра възможност пред Хуан Переа. Топка, която възможно сега. Живко Петков стрелял далече. Матам в тази ситуация. Един обаче скачаки във въздуха, другия използвайки ръцете си. През това време Черноморец успя да се измъкне. Теренът отново подлъга футболист на някой от двата тима. И сега Хуан Переа получава добра топка. Оставя я за Марсилио. Той действа индивидуално в наказателното поле. Спасяване на Димитър Тодоров. Лудогорец преминал през Несебър и Спартак Варна. Последен съдийски сигнал за първата част, без добавено време на полувремето. От днес до 14 ноември ще продължи този кръг на 16-ти на финали. Разбира се, голяма част от двобоите ще бъдат изиграни още до четвъртък като ден. Само един двобой ще бъде изигран на 14 ноември, този между Фратрия и Берое, заради
невъзможността да се използва терена в Албена, който помещава домакинските двубой на Фратрия. Така че съвсем скоро, след края на тази седмица, ще бъде ясно голяма част от отборите, които ще продължат напред. И въпросът е, разбира се, в подобна фаза е колко и какви изненади ще има. Дали пък една такава не се подготвя именно тук, в Бургас, между Черноморец и Локомотив. Без промени на почивката от Ангел Стойков и Христо Златински, така че набързо ви припомням 22-мата на терена. За домакините на вратата е Димитър Тодоров, защитата Георги Мачаров, Мариан Димитров, Петър Генчев и Георги Господинов. В средата на терена Георгиев, Геовани и Хюсени, в предни позиции Живко Петков, Маламов и Манев, докато Локомотив организира едно от най-добрите си нападения спрямо позицията, в която се намира Христо Иванов. Момент, в който пък част от феновете на Черноморец се опитва да окуражат своите любимци и с пиротехнически средства. Пешов назад към Тодор Павлов. За Локомотив на вратата с капитанската лента е Кристиан Томов. В защита са Пешов, Павлов, Сегура и Петрович. Ивайло Иванов, Христо Иванов и Йохан Зи. В средата на терена Марсилио, Владимир Медвед и Хуан Перея пък. Ивайло Иванов се предложи и получи топката. Атакуван от Хилед Хюсин. Пешов към Марсилио. Влиза навътре Марсилио. Йохан Зи също започва движението си. Топката е изчистена. Петрович. Хуан Перея. Между трима беше изключително сложно за колумбийца да запази владението. Сегура към Ивайло Иванов. Пазад кърба на отбраната. Хуан Перев в наказателното поле и изстрел 1-0 за Локомотив. Флагът остава ниско долу. Това е гол за Хуан Перев, който дава старт и тласък на смърфовете по пътя им към следващата фаза на Купата на България. Радост за целия щаб, ръководен от Христо Златински и Димитър Палазов. Мислейки, че Хуан Перея е в положение на засада, но той беше в чиста позиция и по този начин успя да се измъкне. Не успя да предложи възможно най-убедителната намеса и стражат на домакин. Зи има пространство. Продължава топката към Марсилио. Христо Иванов също е близо. След това последва удар на Марсилио, който в последствие се извини, че не уважи движението на Христо Иванов. Този път сигурна намеса от стражът на Черноморец. Положение на засада пък беше тук. И трите, разбира се, изключително важни. Възможно сега за кулите подаване към Емануел Манев. Той увладява топката, сваля за Маламов. Може да стреля, спасяване на Томов. Ето е най-добрата ситуация за кулите. Топката е отнета. Чаворски. Интересно изпълнение. Кристиан Томов не беше готов, може би, да реагира по най-добрия начин, но за негово щастие топката премина над вратата. Чертанията на вратата с това да стават много трудни за всеки един вратар. Чаворски с изпълнението. Възможности 1-1! Сякаш логичното се случи, а Черноморец успява да зарадва своите фенове. Живко Петков с гол номер 14 през сезона. Ето отново. Именно такава остра топка изпрати Тодор Чаворски. Топка, която дори да не беше отиграна. От Живко Петков внесе много-много смут. А шансът пред Кристиан Томов да реагира от подобна позиция, от няколко метра, с подобна скорост на топката, беше в действителност минимален. Само видяхме как се придвижи. И той обаче не бърза. Локомотив предпочете да не
атакува опонента в последните секунди. И така, драги зрители, след 1-1 в рамките на 90 минути футбол, още в първият двубой от 16-ти на финалите на Сезам Купа на България, ставаме свидетели на продължения, драги приятели на футбола. 2 по 15 минути от тук на сетне следват за Черноморец Бургас и Локомотив Пловдив. Не успя да го стори, Ефе Али се понася в предни позиции, един от най-свежите на терена, защото се появи в последните минути на двубоя. Марсилио. Трима футболисти чакат в наказателното поле. Марсилио играе сам, рикошет след удара на Марсилио, който не затрудни. Няма да има повече минути футбол за първото продължение. Това тима ще разменят половини, ще отдъхнат за няколко секунди. Петър Кузев с последни проверки за това дали вратарите са готови, дали всичко е наред, за да бъде подновена битката в футболно естество за последно, за финални 15 минути. Сега играта ще бъде подновена. Ето го е подаването на Иванов. Хорхе сигурно атакува топката, не успя да вложи повече сила. Отново високо изнесени, опитващи се бързо да си върнат притежанието футболистите на Ангел Стойков. Нарушение на Хуан Переа. Много забелязан нечистите действия на колумбиеца Петър Кузев. Може би ще последва още едно центриране директно в рамките на наказателното поле. Чаворски отново настройва топката. Много футболисти в син екип се включват в атаката. Ето го и подаването. Хорхе Сигура остана под топката. Най-добрият шанс за Черноморец се откри пред Димо Бакалов. Играта продължава и в този момент Петър Кузев слага край на двубоя. Край обаче, който все още, която открива рулетката в този 16-ти на финал от Хуан Переа. Засилва се и стреля без грешка, въпреки че Димитър Тодоров отгатна ъгъла, в който ще насочи своя удар колумбиеца. Твърде силен, твърде добре насочен. Длъжни сме да отбележим, за да бъде спасен. Очакваме отговор. Тодор Чаворски взима първата топка и първата възможност, която се открива пред Черноморец Бургас. Опитен изпълнител срещу изключително млад страж. Чаворски срещу Томов. Удар на Чаворски, спасяване на Кристиан Томов. Показва защо днес е получил капитанската лента 22 годишния страж. Именно той може да измъкне отборът на гостите, а може би зрителна измама се получи и нямаше спасяване на удар в гредата. Точно така. И все пак добър беше положен на Кристиан Томов. За негов късмет не трябваше да го използва. Възможно за Локомотив да увеличи аванса си. Христо Иванов за топката. Достигнал дори до националния ни отбор със силни представения за смърховете. Христо Иванов сега възможност да даде аванс. Ето го изпълнението, безкомпромисно, с нужното спокойствие за футболист, който се подвизава в първото ни футболно ниво и дори получава повиквателни за националния ни отбор. И сега идва момент за капитан срещу капитан. Живко Петков, който върна Черноморец Бургас в този матч със своето попадение. Трябва да отбележи, да успе да даде пример за своя тим. Живко Петков стреля. Туповно изпълнение. Никакъв шанс
за Кристиан Томов. Само каква сила вложи в този удар Живко Петков. Точно в центъра на терена. Друг български национал пък взима топката. Ангел Лясков срещу Димитър Тодоров. Дуспа номер 3 за Локомотив. Продължава авансът за смърфовете да бъде в рамките на една повече отбелязана дуспа. Аванс, който може да бъде заличен от добра намеса на Димитър Тодоров или лошо изпълнение на Ангел Лясков. Ангел Лясков с засилката и наистина сякаш подцени ситуацията тук. Левия краен бранител на Локомотив. Спасяване на Димитър Тодоров. И Черноморец е обратно в играта. Много, много лековато. Арогантно дори изпълнение на Ангел Лясков. Отново усмивките са на футболистите в син екип. Може би психологията тук ще изиграе роля. Станислав Маламов. Един от най-силно представилите се на терена. Станислав Маламов стреля, спасяване на Томов. Е, може би феновете на Черноморец най-малко очакваха именно от Маламов да сгреши от бялата точка. Този път намесата на капитана на Локомотив е видна. Надстрелването от бялата точка ще продължи този път с изпълнение от Ефе Али. Димитър Тодоров бива подкрепен от домакинските фенове. Ефе Али срещу него с възможност да отбележи гол за Локомотив. Ето го изпълнението. Никакъв шанс за стражът на Бургазлии. Тази дуспа бъде пропусната. Черноморец отпада. Какво изпълнение! Осемнайсетгодишният Михаил Михов тук показа как се играе на голям терен. Какви нерви има това момче? Страхотен! Страхотен Михаил Михов при това изпълнение в ключов момент. И сега Черноморец се нуждае от пропуск от Ивайло Иванов или спасяване на Димитър Тодоров. Дуспа, която може да реши изхода на този екшен в Бургас. Ивайло Иванов с шанс да прати Локомотив Пловдив. Какво да кажем и за това изпълнение. Локомотив отива към следващата фаза. Някои биха казали заслужено, други не чак толкова. Факт е, че наблюдавахме един. Похвали, смея да твърдя, ще отидат за Ангел Стойков и Черноморец Бургас с тази дуспа. Разочарованието остава в синьо, а радостта в черно и бяло. Черноморец направи силен рейд, отстрани